Аз съм Дъма и днес ще играм Asphalt 8. Типчето ще бъде прекалено кратко и да започваме. Онлайн ще играеме. Ще се опитам колкото е възможно по-бързо да играя и да говоря. Почти сме събрали за колата. Да, също мислих, че ще бъде интересно да играя с Мерцедеса. Купих си тази кола. Чакайте. Но да сме на водната писта, плиз! Плиз, на водната писта! Никога не съм била на нея. Ще бъдем на нея! О, супер ще бъде! Чакайте, защото да си правя медальона. Щастие, късмет. Това беше за кръщетата, а не за черепчетата, ама нищо. Не чак толкова лошо. Опа. Това така и така ще го правим. Опа. Ще бъде малко пънк рок. Какво? Добре. Що краса, бе? Имам 5 минути ми оставя. Той сега ще протестира. Кой? Няма. Кой? Зора за 39 секунди. Добре. Извинете за говоренето. Няма значение. Мерцедес хубаво дрифтира. Има нова песен. И ми харесва. Много е готина. Това се пори вратата. Затвори вратата. Да? Те са две обиколки, а беше водната писта. Не разбирам защо. Така. Ще минем по някой друг път. Този тук. Ицо, много искаш вече. Изпуснах пак пистата. Нищо. Май. Пак изпуснах! Не сме на 4-то място. О, ето го! Уха! Много готино. Мисля, че няма да минем. Финиш лайн. Извинете за краткото прекъсване. Преди малко. Опа! Как съм с рефлексите, дори не са удари. Ето така. Добре, браво. Тогава ще ти спра интернета. Добре. Така ще добим парите, естествено. Ho, ho, ho! Christmas is coming to you with Elves Incorporated. Celebrate with Santa's Little Helpers in Santa's Workshop Bonus. Pick amazing features for huge wins in multi-reel free spins.
Super win. Play now. Ще правим още едно състезание и това е. Бързо. Така. Бързо. Само още един. Така, вече сме всичките. Всичките пичове сме. Така. Добре. Ще се върнем след малко, че да не си харча от клипа, защото имам някакъв проблем. Преди започнахме. Най-отпред съм. Две обиколки. Та писта май, че не съм минал по нея. Какъв сладък аспух има... О, не. Пред са вторите. Какво правиш, бе? Не, от тук сме минавали с формулата. Че никой не е минал от тази писта. Освен нас. Не. Аз не съм минал по тази писта, всичките са пред мен. Се видим след малко. Добре. Не пак. Вземи. Така. Ще се върнем съвсем след малко, защото нямам достатъчно батерия на камерата. Хора, почти свършихме състезанието. Съжалявам, че не мога, ама батерията ми почти е паднала на камерата и ще закъсам. Нямам нитро, но там е финиша. Финиш тайм, бичъс. Хора, ако ви харесва този клип, оставете, слушайте лайк бутона и се следващия път. Чао!